Давай, моменти, продължавай. Хайде, Жунчица, кой бърчи нос? И се плезим, да. Хайде, давай. Ще изидеш на мама кръка. Ела да те видим тук. Ела тук да се. Как правиш, когато гледаш към мене? Яви се. Ей-хо. Стояне. Пусни на мама. Пусни кабела на мама. Айде, ела тук. Ела да те видим как ходиш. Ще дойдеш ли тук да посвирим? Ти си имаш кабел и вече нищо не те интересува. Айде да правим скоростни обиколки. Айде. Трябва като моркова да ти го пусне.